Има в България град, за който въпросът дали да отида през лятото или през зимата не стои. Това е град, гордо стъпил на място, откъдето контролира границите на 3 държави и един стратегически път. Град, който съчетава планинския и средиземноморския климат, разположен в долината на река Струма, ограден от 3 планини. Някога този град се е наричал Горна Джумая. Коренът на думата е персийски и означава многолюдно място. И нищо чудно, че е многолюдно, тъй като знаем и друго име на града – Скаптопара. А то е тракийско. Впрочем, Джумая е и петъчния пазар. Скаптопара означава горно пазарище. И това, ако не е приемственост. Има още една причина да приемем, че името отговаря на мястото. Градът е построен на важен път. Някога е бил римски, после византийски. Днес е европейски коридор номер 4 – Благоевград. Смята се, че древните се разбирали от войни, занятия и търговия. Струва ми се, че се разбирали и от почивка, защото са вдигнали града си на мястото с най-чистия въздух, най-бистрите води, топли минерални извори, най-прекрасната природа. По времето на римския император Гордиян, лагерувалите наблизо войници и управителите на областта често отивали на почивка с Каптопара, но не си плащали, както разбирам от една молба на траките Гресити до императора. И днес в съвременния град има старинна баня с минерална вода. От онези далечни времена, край днешното село Дренково, са останали руините на укрепено имение. В него е открита винарна. Значи един от поминъците на региона се развива откакто римляните са населявали тази златна земя. От мига на последното опожаряване, когато животът тук рязко секва, са останали множество стрели. Така знаем, че аварско нашествие е унищожило тази римска обител. После идват османците. Заселват мястото през 15 век и тогава градът получава името, което с малки промени ще носи през следващите 5 века – Горна Джумая. Та чак до средата на 20 век, когато се превръща в Благоевград. Нарекли го на създателя на българската социал-демокрация. И до днес. Българите започват да заселват града през 18 век. Веднъж започнало, това заселване продължава до тогава, докато града стане преобладаващо български. Много български градове имат квартал Вароша. Нищо чудно. Нали Варош означава и стар град, и градски квартал извън крепостната стена. Интересното на Благоевградския е неговата история. Някога Горна Джумая бил предимно турски град, защото е бил седалище на гарнизон. Когато българите се завръщат в него, те строят днешния си квартал Вароша. Старите български къщи. С техните еркери, прустове и кьошкове. Типичната средиземноморска архитектура, творчески пречупена от българския гений. Искате ли да разберете как са живеели българите от онова време? Влезте в къщата на Георги Измирлиев, Македончето, апостолът на Търновски революционен окръг през априлското въстание. Завършил е Галатасарайския лицей и военното училище в Одеса. В дейността си на апостол прилага както идеите на Левски за създаване на комитети, така и наученото във военното училище и като юнкер в Любенския полк.
Арестуван вследствие на предателство, на бесилото Георги Измирлиев сам нахлузва клупа на врата си с думите: „Сладко е да се умре за свободата на Отечеството“. Дълги години българите от квартала се борят да имат и църква. Въведение Богородично се строи на мястото на малък запуснат храм, в който живял монах-отчелник и в който било създадено първото килийно училище в града. Осветена е през 1844 година и още 50 години е довършена и заграфисвана от майстори от Банската школа. Известен е иконостасът с неговата дълбока изящна резба. С изнесената си встрани от храма камбанария, църквата наподобява по строежа си църквата на Рилския манастир. Разходката из уличките на квартала или спокойствието в приветливите кафенета. Какво му трябва повече на човек и защо трябва да обикаля света, за да го намери, когато го има на 100 километра от София? Ако искате да останете по-дълго в това прекрасно място и да усетите атмосферата му, лесно ще откриете хотел, който сякаш съхранява късче от онова време. Отбийте се да видите един от символите на Благоевград – старинната часовникова кула. Счита се, че тя е една от най-старите запазени в България. Построена е през 1867 година от малашевски майстори, а часовниковият механизъм е швейцарски от 19 век, със сигурност сред малкото запазени у нас старинни часовници. Ако вече сте във Вароша, имате два пътя – към центъра на Благоевград и към парка Бачиново. Центърът. Това, което хората най-много обичат в българските градове, е Стъргалото, пешеходната зона, където може да се разхождаш, да се нагледаш на прекрасна архитектура и не на последно място на прекрасните български жени. И всичко това Благоевград притежава в изобилие. Центърът на града е място за разходки, място за отдих, място за пазаруване. В центъра може да видите цялата история на борбата за освобождение и обединение на България, представена от множество паметници. Паметниците служат, за да не забравяме героите си. Историята на борбите за национално освобождение можете да научите чрез посещение в музея. Благоевградският музей е уникален. Неговите 6 отдела го превръщат в една от най-богатите музейни сбирки в България. Тук се запознавате не само с богатата история на района. В етнографския отдел може да научите много за фолклора и бита на онези вече далечни българи, строили квартал Вароша. Например, знае се, че тези хора построили църквата си със собствен труд и средства. Но когато започнали, били само 150 души. Представете си ги тези 150 души, които строят църква, създават народни песни и пазят характерен за народа и вярата си бит насред един чисто турски град. С годините те постепенно ще променят облика на Горна Джумая.
В природонаучната секция може да откриете и цялото животинско царство, цялата природна среда, в която се е формирала тази, колкото българска, толкова и уникална култура. И като казваме култура, музеят разполага и с художествен отдел с над 2500 произведения на съвременното българско изкуство. Една култура се поддържа с образование. Има много видове туризъм – курортен туризъм, конгресен туризъм, екотуризъм. В Благоевград откриваме нов вид – образователен туризъм. Ако се чудите къде да учите вие или децата ви, знаете, че прочутата Солунска българска гимназия, от която са излезли много известни български учени и държавници, през 1919 година се премества именно тук, в Благоевград. И днес е Национална хуманитарна гимназия Свети Кирил и Методий, която продължава традициите, завещани от някогашната толкова важна за българската история образователна институция. Едва ли някой би могъл да счита, че за един 77-хиляден град като Благоевград е достатъчна една гимназия. Езиковата и математическата гимназия на Благоевград гарантират на своите ученици успешно продължаване на образованието в по-висша степен. През 21 век образованието започва от най-ранна детска възраст. Общината се грижи постоянно да поддържа съществуващите детски градини, основни и средни училища. Всички учебни заведения посрещат в перфектно състояние децата на първия учебен ден. Защото на благоевградчани не им е безразлично как растат бъдещите строители на европейска България. Благоевград е идеално място да отгледате децата си, защото за тях има всичко. Например, ако на децата ви е скучно в града, на 30 на километра по европейски проект е открит Еколанд – интерпретативен образователен център за обучение на деца след природата. Има и няколко екопътеки. Тук река Бистрица предлага идеалните условия за отдих на чист въздух с многобройните си бързи вирове малки водопади. Грабвайте децата си и се отправяйте на почивка. Разбира се, може да ви интересува не средното, а висшето образование. В Благоевград има не един, а два университета – Югозападният университет Неофит Рилски и известният Американски университет в България. Ако решите да проучите учебните заведения на място, ще съчетаете полезното с приятното, а и къде се срещат най-красивите млади хора, с които на човек му се иска веднага да се запознае. Пред университетите, естествено. Да вземем Югозападния университет Неофит Рилски. Основан е през 1976 година и от тогава успешно се конкурира с вузовете от считащата се за център на образованието столица. Университетът е един от най-големите в България и предлага всички специалности, които може да откриете в другите висши учебни заведения на страната. Американският университет е основан през 1991 година с цел да подготви лидери за развиващите се демокрации в Балканския регион. Освен български, тук се обучават студенти от Албания, Румъния, Молдова, страните от бивша Югославия, Монголия и дори от Съединените американски щати. Преподаването е на английски език с чуждестранни преподаватели и образованието е на много високо ниво. Освен всичко друго, Американският университет онагледява случилите се в региона промени. Помещава се в сградата на бившия партиен дом в самия център на града. Центърът е място за забавление с многобройните си кафенета, барове, ресторанти и хотели. В град пълен с млади хора от цялата страна, обучаващи се в двата университета, не може да не кипи интензивен нощен живот. Улиците са пълни с хора денонощно. От всякъде ви примамват кафенета, клубове, дискотеки, за всеки вкус и за всеки джоб. Те превръщат Благоевград в място за активна почивка и забавление.
Центърът е място за шопинг с многото магазини. От представителства на най-престижните световни марки до магазини, където е представена местната индустрия. Както във всеки университетски град, има и книжарници от големите вериги. Всичко това може да бъде видяно на едно място в новия мол, построен по оригинален начин, като в него е вградена старинна сграда, паметник на културата. Гостите и жителите на града разполагат също с хипермаркети, по-малки магазини и, разбира се, покрития пазар, едно модерно място за пазаруване. Никакво пазаруване не е възможно без развита икономика. А Благоевград е град със силно развиваща се икономика. Може би поради множеството млади хора в града, може би поради стратегическото си местоположение. На по-малко от 100 км до българската столица, на по-малко от 200 км до македонската столица Скопие и до гръцките беломорски пристанища, на важен европейски коридор. За потенциалните инвеститори Благоевград предлага индустрия, строителство, търговия. Градът се гордее с някои от най-големите предприятия в България. Тютюневия комбинат Благоевград БТ и пивоварната на Карлсберг. През миналата година Карлсберг направи голяма инвестиция в Благоевградската пивоварна и така увеличи капацитета й с 4000 тона бира на месец. Така че освен популярното местно пиринско пиво, сега тук се бутилира и шуменско. В Благоевград БТ се произвеждат някои от най-популярните марки български цигари, които се разпространяват не само на националния, но и на редица международни пазари. С разнообразието от марки и видове цигари и другите си продукти, фирмата успешно конкурира контрабандата. Покрай развитата индустрия в Благоевград върви сериозно строителство. Благоустрояват се старите квартали на града, изникват и нови с модерна разчупена архитектура и развита инфраструктура. Благоевград е град без задръствания, благодарение на широките ремонтирани булеварди, модернизирани кръстовища с кръгово движение и детелини. Централният площад Георги Измирлиев с неговото открито пространство, с неговите концертни зали е и мястото, където можете не само да пиете кафе. Тук може да пиете от българската и световната култура. От древното наследство до най-модерните й прояви. На съседния площад Македония преди 60 години е тържествено обявено, че Горна Джумая вече ще се казва Благоевград. Много народи имат маскарадни игри и карнавали, но нашите кукери са ни наследство от траките. Ако искате да проследите как се е променял един ритуал през вековете, елате на площада в първата половина на месец януари. Живо здраво поиграйте на тая нива голяма, златно жито да зрее, голям берекет да има. Но българската култура нито е застинала като музеен експонат в миналото, нито е изолирана от света. България е част от Европейския съюз. Не напразно една от датите, на които човек може да се наслади на достиженията на българската култура, е 9 май, Денят на Европа.
Целият месец май в Благоевград е посветен на културата. А денят на славянската писменост, 24 май, празникът на града, по традиция се отбелязва с шествие от паметника на светите братя Кирил и Методий до централния площад. Шествието се води от общинската управа и градската духова музика. Вече на площада събитието престава да бъде просто тържество и се превръща в всенародно веселие, на което се представят най-известните изпълнители и колективи от страната и чужбина. Сред тях по традиция важно място заема световно известният ансамбъл Пирин. Основан преди половин век, той е носител на най-престижните световни и европейски награди, чествала триумфално по сцените на 5 континента и очаровал публиката от много страни с професионализма и богатството на българския фолклор. В центъра на Благоевград човек може да отиде на театър и дори на опера, може да отиде на кино. Тук може всичко. Ако обаче сте решили да избягате от града, от всеки град, тогава Благоевград предлага и други възможности. Казахме, че от Вароша има 2 пътя. Съвсем близо се намира парк Бачиново, като градската градина за много други градове, но по-голяма и по-природна. Място, където да направиш пикник без да се отдалечаваш от града, да се разходиш край реката, да си направиш джогинга сутрин. Тук е и бейсболното игрище, където тренират и играят бизоните, най-добрият бейсболен отбор на Балканите. Може да се отдадете на активен спорт и на тенис-кортовете. Ако ви ударят летните жеги, в самото начало на Бачиново има голям аквапарк с множество атракциони, водни парзалки, басейни с вълни, детски басейни и басейн с олимпийски размери. Не ти трябва море. Умориш ли се, огладнееш ли, моля, Механа Воденицата. Уютен ресторант в традиционен български стил, който предлага специалитети от националната ни кухня. Ако един град е в планинска котловина, то той със сигурност предлага много възможности за хората, които обичат планинския въздух. Качвате се на колата и след по-малко от 30 км по асфалтов път сте в курортната местност Бодрост. В нея можете да останете няколко дни, като отседнете в едноименната хижа. Ако дойдете през зимата, имате ски писта, влек и кабинков лифт. Хората имат различни интереси. Едни искат шума на голям град, но не техния, други искат култура, трети търсят история. Може, разбира се, някой да съчетава всички тези интереси в себе си. Може да сте ученик или студент, може да сте човек с пари, търсещ къде да ги вложи изгодно. Но към която и категория да спадате, има едно място, което удовлетворява търсенията ви. Благоевград. Градът, в който има всичко.